Днес ще си говорим за една от най-мощните, но и най-невидими сили, които оформят света ни – мълчанието. И то не просто личното мълчание, а онази колективна тишина, която може да определи всичко – от решенията в една стая до посоката, в която поемат цели общества. Спомнете си за момент, може би и на среща в работата или пък на вечеря с приятели. Появява се някаква спорна тема и, макар че имате твърдо мнение, нещо просто ви спира. Вместо да кажете какво мислите, вие просто мълчите. Точно това почти универсално преживяване е нашата отправна точка. Защото, вижте, когато достатъчно много хора мълчат по едно и също време, тази тишина се превръща в нещо много гръмогласно. Тя създава една илюзия за консенсус, дори когато такъв изобщо няма. И тази динамика не е случайна. Оказва се, че е напълно предвидим психологически механизъм, в който сега ще се потопим. И така, ето какъв е планът ни. Първо ще разнищим основната теория зад всичко това, така наречената спирала на мълчанието. След това ще видим как натискът на групата подклажда огъня, ще свържем тази психология с системните проблеми в съвременните демокрации и накрая ще разгледаме едно доста радикално предложение за решение, наречено демархия, което има потенциала да промени играта. Добре, нека започнем с ядрото на идеята. Концепцията, която обяснява защо някои мнения изглеждат много по-силни, отколкото всъщност са, докато други просто заглъхват. Ето я и дефиницията. В основата на всичко не стои логиката или фактите, а нещо много по-първично. Страхът да не останем сами. Ние сме социални същества, нали? И инстинктът ни крещи, че изолацията е опасна. Тази теория твърди, че точно този страх влияе пряко на това дали ще си отворим устата или не. И ето как се завърта целият цикъл. Това е един самоподхранващ се процес. Колкото по-малко чуваме дадено мнение, толкова по-малко вероятно е някой, който го споделя, да се осмели да проговори. Това, разбира се, прави мнението да изглежда още по-непопулярно и така спиралата се затяга надолу, докато накрая остане само един доминиращ публично изразен възглед. Този цитат от авторката на теорията казва всичко. В крайна сметка всичко се свежда до този фундаментален страх. Не страхът, че може да сгрешим, а страхът да бъдем отхвърлени от племето. Това е двигателят на целия процес. Добре, но откъде идва този толкова силен страх от изолация? Защо толкова отчаяно се нуждаем от одобрението на другите? Отговорът се крие в силата на груповата принадлежност. Истината е, че нашето аз не съществува във вакуум. То се определя до голяма степен от нашето ние. Групите ни дават сигурност и чувство за идентичност, но в замяна искат да се съобразяваме с техните неписани правила. И когато някой наруши тези норми, групата реагира. Отлъчването на черната овца изпраща много ясно послание към всички останали. Придържай се към правилата или си следващият. И точно този страх храни мълчанието. Окей, до тук говорихме за психология на индивидуално и групово ниво. Но как всичко това се пренася върху цялото общество? Как тези микродинамики се отразяват на макросистеми като политиката и демокрацията? В един идеален свят демокрацията би трябвало да е процес на обсъждане, където най-добрите идеи печелят, защото са подкрепени с най-силните аргументи. Реалността обаче, както вече видяхме, е доста по-различна. Спиралата на мълчанието и натиска на групата тотално изкривява този процес. Вместо да търсим истината, ние търсим сигурност. Вместо да обсъждаме, ние се подчиняваме. А резултатът? Поляризация и заглушаване на всички онези нюансирани мнения, които всъщност са жизнено важни за вземането на мъдри колективни решения. И тук стигаме до ядрото на проблема. Не става въпрос просто за индивидуална слабост. Системата, в която живеем с нейните избори, политически партии, медийна среда, тя е изградена така, че да се възползва и дори да усилва тези наши психологически уязвимости. Тя превръща груповата принадлежност в племенна вярност и наказва всеки, който се осмели да мисли извън партийната линия. Щом проблемът е системен, значи и решението трябва да е системно. Ами ако можехме да проектираме система, която не да експлоатира, а да неутрализира спиралата на мълчанието?
Може би отговорът не се крие в бъдещето, а в нещо изпробвано в миналото. Идеята е колкото проста, толкова и революционна. Вместо да избираме политици, които се състезават за популярност, какво би станало, ако просто избирахме представители на случаен принцип? Подобно на съдебните заседатели. Може да звучи странно, но всъщност това не е нова идея. Точно така е функционирала демокрацията в класическа Атина. Ключовите постове са се заемали чрез жреби. Само вижте това пряко сравнение. В сегашната система основният стимул е да си популярен, за да спечелиш следващите избори. А това, както знаем, насърчава поляризацията. В демархията стимулът е коренно различен. Тъй като тези граждани не се борят за преизбиране, единственият им фокус става да разберат проблема и да намерят най-доброто решение за всички, а не просто най-популярното. В древна Атина този модел е бил възможен, защото робите са вършили механичната работа и така са освобождавали гражданите да се занимават с управление. Днес ние имаме технологичния еквивалент на това – изкуственият интелект и автоматизацията. Те могат да ни освободят, за да се фокусираме върху наистина сложните проблеми, а в една такава среда, без партиен натиск и без страх от електорално наказание, спиралата на мълчанието просто губи силата си. И точно това е ключовият извод. Не става дума просто да сменим хората в системата, а да сменим самата система. Когато промениш стимулите и средата, можеш да промениш из основи целият ни колективен диалог. В крайна сметка, целият този разговор за демархията ни води до една много по-голема идея – нуждата да преосмислим и с основи начина, по който вземаме решения, заедно като общество. Може би няма перфектна система, но със сигурност можем да се стремим към системи, които изваждат наяве най-доброто от нас, а не най-лошото. Системи, които насърчават любопитството пред сигурността, разбирането пред победата и честността пред мълчанието. И този въпрос остава да виси във въздуха. Какво би се променило, ако доверието в институциите не се градеше на вярата в един лидер, а на вярата в колективната интелигентност на обикновените хора, стига да им се даде правилната среда? И ако тази идея за фундаментална промяна ви звучи интригуващо, в следващия ни анализ ще разгледаме икономическия двигател, който би могъл да я задвижи. Една концепция, наречена планетарен дивиденд. Добре дошли! Днес ще се потопим в един наистина, радикален проект за бъдещето. Нарича се планетарна демархия и идеята му е да пренапише правилата на нашия свят из основи. Нека започнем с един въпрос, който сигурно много от нас са си задавали. Защо системата, в която живеем, толкова често се усеща, някак счупена, бюрократична, като че ли е създадена за свят, който вече просто не съществува? И тук идва основната теза на модела, който разглеждаме днес. Той казва, че проблемът не е в нас, хората. Проблемът е в устарелия дизайн на самата система, която ни управлява. Всичките ни разочарования, от дълговете до постоянната поляризация, според тази теория, са просто симптоми на един сбъркан дизайн. И така, за да разберем предложеното решение, първо трябва да се вгледаме в диагнозата на проблема. Нека видим каква е тя. Диагнозата е доста стряскаща. Архитектурата на системата е описана буквално като цивилизационен рак, такъв, който по дизайн, а не случайно, създава постоянно триение, безкрайни дългови цикли и стрес за всички. Това системно напрежение води до създаването на един много специфичен психологически профил. Източникът го нарича Homo debitum или задлъжнелият човек. Идеята е, че системата ни програмира да съществуваме във вечно състояние на дълг и недостиг. Помислете си, от държавния дълг, който носим от раждането си, до ипотеките и студентските заеми. Какво означава да си такъв задлъжнял човек? Означава да живееш с нагласата за постоянна оскъдица и конкуренция. Да вярваш, че за да спечели един, друг задължително трябва да загуби. Това създава една основа от системно недоверие и страх. И в крайна сметка, цялата ни енергия отива за оцеляване, а не за това да преследваме някаква по-висша цел. Добре, диагнозата е ясна. А какво е лечението? Моделът се гради върху една единствена, но абсолютно фундаментална аксиома, която има за цел да промени всичко.
И ето я и нея. Нарича се Всеобща планетарна съсобственост или ВПС. Принципът е прост, но и революционен. Земята и всички нейни ресурси, които са съществували преди нас, са справедлива и неотменима собственост на всеки един жив човек. И тук е важно да се отбележи, това не се представя като някакъв морален идеал, а като неизбежна онтологична реалност. Това напълно преобръща перспективата. Както казва цитатът, вече не се бориш за място в света. Ти се раждаш като законен собственик на твоята част от планетата. Това не е нещо, което трябва да заслужиш, това е твое рожденно право. И тук виждаме едно наистина ключово разграничение. Системата прави много ясна разлика. От една страна имаме това, което ние създаваме. Една къща, която построим, програмен код, който напишем. Това е наша индивидуална, частна собственост. От друга страна имаме всичко, което е съществувало преди нас. Самата земя под къщата, минералите в нея – това е общо наследство на всички. И за да го използваш ексклузивно, ти плащаш един вид наем или роялти на останалите съсобственици, т.е. на цялото човечество. Добре, но как този абстрактен принцип за съсобственост се превръща в нещо реално, в работеща система? Ето тук се включва новият икономически двигател. Вместо цялата сложност на данъци, такси и лихви, които познаваме, моделът предлага 3 автоматични, небюрократични механизма. Тяхната цел е да финансират новия социален договор и да направят така, че личният интерес да съвпада с общото благо. Нека ги разгледаме набързо. Първо, РУДъК – роялти за универсален достъп до общите блага. Просто казано, това е такса, която плащаш в общия фонд, когато използваш ексклузивно общ ресурс – земя, вода, минерали. Второ, ВП-50 – всеобщо партньорство 50/50. Това е много интересно. Всеки бизнес автоматично става партньорство между създателите си и човечеството, като печалбите се делят на половина. И трето, оксидизиран демюреч. Звучи сложно, но идеята е проста. Парите, които не се използват, бавно губят стойността си. Все едно се изпаряват. Това те кара да ги инвестираш, а не да ги трупаш. И ето как работи това партньорство 50/50 на практика. Ако един стартъп направи 1 милион печалба, 500 000 отиват за създателя, а другите 500 000 в общия фонд за човечеството. Но вижте какво става при загуба. Ако проектът се провали, загубата също се споделя. Обществото поема част от удара, което намалява риска за предприемачите. А при мегакорпорациите, ползите за общия фонд стават огромни. И какъв е крайният резултат от работата на този двигател? Ами, представете си икономика без данъци като ДДС или данък общ доход, без сложна лихва, без армии от бюрократи, които да събират парите. Системата е автоматична. Тези, които използват повече общи ресурси, допринасят повече. И най-важното, цялото човечество печели от създаването на икономическа стойност, а богатството се насърчава да бъде продуктивно, а не просто да се складира. Но когато промениш икономическия двигател, променяш много повече от просто парите. Трансформираш цялото общество. Основният резултат от всичко това е нещо наречено планетарен дивиденд. Това е гарантиран безусловен доход, който се изплаща на всеки човек. И това не е някаква социална помощ или благотворителност. Това е буквално дивидендът, който получаваш като акционер в планетата Земя. Идеята е, че това осигурява абсолютна екзистенциална сигурност на всеки. Тази промяна фундаментално преобръща статуса на индивида. В сегашната система сме по-скоро поданици, които имат разрешение да живеят и работят. В демархията човек е законен съсобственик на планетата. Властта не се делегира на политици, а се запазва от гражданите. А правото на земя не е нещо, което купуваш, а е присъщо право. Плащаш само за привилегията да я използваш ексклузивно. И когато премахнеш този постоянен екзистенциален страх за оцеляване, се очаква да се появи и нов психологически профил. Противоположността на Homo debitum нарича се Homo socius, сътрудничещия човек. Човек, чиято енергия вече не е фокусирана върху оцеляването, а е освободена за творчество, за призвание, за сътрудничество. И тук стигаме до може би най-силния аргумент на този модел.
Цялата тази архитектура е представена като необходим цивилизационен пожарогасител, като нова операционна система, която е проектирана специално за идващата ера на свръхинтелигентния изкуствен интелект. Идеята е, че това е единственият начин да се гарантира, че огромната сила на такъв интелект ще е в полза на всички, а не само на един малък тесен елит. И така ще завършим с този въпрос за размисъл. В един свят, който е на прага на пълна трансформация от изкуствения интелект, дали сегашната ни обществена архитектура е адекватна на предизвикателството или е крайно време да започнем да проектираме нова? Днес се спираме на една, доста провокативна идея. Идея, която не просто иска да поправи, а направо да пренапише правилата на нашето общество. Нарича се планетарна демархия и е един наистина радикално нов социален проект. Но нека да започнем от начало. Замислял ли се някой, защо, въпреки целият технологичен напредък, светът ни се усеща толкова сложен, толкова стресиращ? Всъщност, материалът, който ще разгледаме, тръгва точно от тук. От един въпрос, който май си задаваме все по-често. Знаете го това усещане, нали? Че сме като в капан. Оплетени в системни проблеми, дали ще са безкрайни дългове, бюрокрация, все по-дълбоки социални разделения, една постоянна надпревара, която изглежда твърде голяма, за да можем да й повлияем. Ами ако проблема всъщност не е в нас. Точно това е и основната теза тук. Че това не са някакви наши индивидуални провали, а по-скоро бъгове. Бъгове в самата социална операционна система, която управлява живота ни. Добре. Щом операционната ни система е счупена, тогава каква е диагнозата? Хайде да се потопим в този анализ и да видим какви са недостатъците на сегашния ни модел. Ключовият аргумент е едновременно прост и доста силен. Опитваме се да се справим с сложността на 21 век, като използваме институции и правила, създадени за една отдавна отминала епоха. Все едно да се опитаме да подкараме най-новия компютър с софтуер от 90-те. Просто не е съвместимо и системата започва да дава грешки. И така, какъв е отговорът? Вместо да кърпим системата, предложението тук е за нещо много по-фундаментално. За промяна, която започва от една единствена, но наистина радикална идея, да преосмислим из основи самата концепция за собственост. И ето го и първият стълб на демархията – универсална планетарна съсобственост. Идеята е, че всеки един човек, просто по силата на своето раждане, е законен съсобственик на планетата и на всичко, което е на нея. Не е наемател, не е гост, а е собственик. И точно тук е онази ключова промяна в мисленето. Вече не се налага да се бориш за мястото си под слънцето, все едно си някакъв наемател. Ти се раждаш като акционер с вроден дял в планетата, а това променя всичко. Трябва да е ясно, тази идея за съсобственост не се представя като някакъв красив морален идеал или утопия. Не, представя се като логично, почти математическо заключение, което следва от самата реалност. В крайна сметка, никой от нас не е създал планетата, нали? Значи никой няма изначално по-голямо право да я притежава от когото и да е друг. Добре, идеята за съсобственост звучи наистина интригуващо. Но как би работила на практика? Как този на пръв поглед абстрактен принцип се превръща в един реален, работещ икономически двигател? Системата предлага 3 основни механизма, които да го задвижат. И така, тези 3 компонента са рудо, УП-50 и оксидация. Първият се отнася до таксуването за използването на общи ресурси, вторият преструктурира начина, по който гледаме на бизнеса, а третият се грижи парите да остават в движение. Хайде да ги разгледаме едно по едно. Първият механизъм се нарича рудо. Представете си го така. Ако използвате нещо, което по право принадлежи на всички, да речем земя, минерали или дори чист въздух, за своя лична печалба, тогава плащате един вид наем или роялти в общ фонд. Интересното е, че тази система на практика замества всички познати ни данъци. Следва УП-50, което е може би най-радикалната идея от трите. Всяко едно предприятие, от малък семеен бизнес до гигантска корпорация, автоматично се разглежда като партньорство 50 на 50. 50% за създателя, 50% за човечеството. И защо? Ами защото нито един бизнес не съществува във вакуум. Той разчита на общата инфраструктура, на образователната система, на стабилността и на пазара, което цялото общество осигурява. И ето как изглежда това на практика. Няма значение дали говорим за стартъп с печалба от 1 милион или за мегакорпорация с 10 милиарда. Принципът е един и същ.
Половината отива при създателите, а другата половина отива директно в общия фонд. Това не е преразпределение след факта, както е с данъците. Това е вграден механизъм за споделяне на стойността още от самото начало. Добре, вече имаме общ фонд, който се пълни от РУДО и УП-50. Но какво означава всичко това за обикновения човек? В неговото ежедневие. Точно тук икономическият двигател, който описахме, произвежда своя най-важен продукт. И този продукт се нарича планетарен дивиденд. Това е гарантиран месечен доход, който се изплаща на абсолютно всеки човек. И тук е ключовата разлика. Това не е социална помощ, не е благотворителност. Това е дивиденд от собственост, получавате го, защото сте акционер в планетата Земя. Точно както един акционер в компания получава дивиденд от нейните печалби. И тук не говорим за някакви символични суми. На базата на сегашното икономическо производство в еврозоната, например, изчисленията показват, че едно 4-члено семейство би получавало над 5000 евро на месец. Това не е фантазия, а прогноза, базирана на реални икономически данни. Това е което заземява концепцията. И тук виждаме гениалния балансиращ механизъм на системата. Абсолютно всеки получава своя дивиденд. Обаче, тези, които консумират много общи ресурси, например, притежават огромни имоти или управляват замърсяващи индустрии, плащат много повече под формата на РУДО. В крайна сметка, те допринасят нетно за общия фонд. И обратно, тези с по-скромен отпечатък получават нетен приход. Системата автоматично и много елегантно насърчава по-устойчивото употребление. Добре, имаме нова икономика. Но как се управлява тя? Тук моделът става дори още по-радикален, като предлага нещо нечувано. Система на управление без професионални политици. Основната идея е да се разделят решенията на две части. Какво искаме да постигнем и как ще го постигнем. В сегашната система политиците се занимават и с двете, като често смесват идеология с техническа експертиза. В демархията тези две роли са напълно разделени. Ето как би работил процеса. Първо, група обикновени граждани се избира на случайен принцип чрез жребий за кратък мандат. Те не са политици. Тяхната работа е да кажат какво искаме като общество, да определят целите. След това те наемат професионални мениджъри и експерти, които да изпълнят тези цели, да решат как. И накрая гражданското събрание наблюдава работата им и има пълната власт да ги уволни, ако не се справят. Целта е ясна. Фокусът се измества от това да те преизберат към това просто да си вършиш работата добре. И стигаме до финала. Защо изобщо е нужна толкова драстична промяна? Според източника, цялата тази сложна архитектура не е просто някаква идея за по-добро общество. Тя е представена като необходим проект за оцеляване, като инструмент, с който да се справим с най-големите екзистенциални рискове пред нас. Конкретният риск, който се изтъгва, е появата на изкуствен свръхинтелект. Аргументът е, че сегашните ни системи са твърде крехки и централизирани. Само си представете какво би станало, ако една единствена държава или корпорация първа разработи такъв интелект. Това би създало катастрофален и необратим дисбаланс на властта. В този смисъл демархията е представена като пожарогасител на стената, система създадена специално за такава извънредна ситуация. И така, всичко това ни остава с един фундаментален въпрос. Дали ключът към по-добро бъдеще е в безкрайното търсене на по-добри лидери, които да управляват една счупена система, или може би е време да се съсредоточим върху нещо друго, нещо по-дълбоко – изграждането на изцяло нова, по-добра система от самите й основи.